двама полузащитници от един отбор. Този път един срещу друг. Октавио Мантека, първи Сумар Баев. Кой ще победи? Подготвихме три кръга за Октавио и Първис. Първият трябваше да заемат позиция в страни и зад вратата и след джунглиране да вкарат гол. Пет опита. Попадение в голямата врата носи една точка, а гол в малката носи три точки. Вижте как се справиха. Ляво, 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 ляво! No problem. Oi, oi. Във втория кръг Първис и Октавио премериха своята точност. Те трябваше да поставят топката на 9 крачки зад едната врата и да отбележат другата, далечната. Отново, гол в голямата врата носи една точка, а гол в малката цели 3. 6 опита, 3 с силен и 3 с слаб крак. Тука, дай ми тука. Карлос, дай ми тука. Уау, но проблем, но проблем. Гай Пирло! Ау!
третият кръг е фристайл. Нека видим кой ще направи по-добри трикове преди топката да падне на земята. А победителят в този кръг ще определите вие. Пишете ни в коментарите, спечели ли Октавио поне това предизвикателство или първи с го победи в него. Гласувайте сега! Top. Thank you, bro. Thank you. Top. Очаквайте още интересни игри, които екипът ни засне на лагера на ЦСКА в Турция.